Вярвате ли в приказки, деца? Вярвате, нали? А вярвате ли в новогодишните приказки? В тях се разказва за какви ли не чудеса, които се случват в гората през тая дивна нощ. Като вълшебна книга гората разтваря своите снежни страници. Трябва само да издебнеш и да надникнеш. И тая нощ животни и птици разговарят с човешки глас. А, ето, на полянката изкочи заек. Две катерички го видяха и се спуснаха към него от клоните на стария бор. Студено, не мога да дишам от студ. А когато тичам, лапичките ми премръзват от снега. Катерички, ей, катерички, хайде да играем на гоненица. Хайде, зайко, кой ще гони пръв? На който се падне. Да се броим. Що ми искаш да се броим? Нека се броим. Затичали се катеричките, завъртяли се около заека, скочили на дървото и се скрили в клоните. Ей, ей! Къде сте? Къде се скрихте? Не бива така! Не е честно! Няма да играя повече с вас! Хайде, Зайо! Скочи, скочи! Подскочи, Зайо! Мъкни супашката си и скочи на клончета! Много ми е къса опашката! А в това време на полянката излезе стар войник. Здраве желая, хубавице! Защо се радваш? Имани ли си намерила или си получила добра вест? Ей, тук, на това място. Какво? Заек играеше на гоненица с катеричката. Така ли? Той ги гони, а те бягат от него по снега и хоп на дървото. Да, такъв ден е днес. Старата година свършва, а новата започва. Нищо чудно няма, че заекът играе на гоненица с катеричките. И по-чудни работи се случват срещу нова година. Какви работи? Ами какви? Истина ли е или не, не зная. Но моят дядо разправяше, че през нощта срещу нова година неговият дядо срещнал и 12-те месеца. Старицът видял на един път и зимата, и лятото, пролетта и есента. Как може зимата да се събере с лятото, а пролетта с есента? Ама говоря това, което зная. Ами ти за какво си дошла тук в този студ? Аз съм човек подчинен. Моето началство ме праща тук. А тебе кой те праща, девойче? И аз не съм дошла по своя воля. Слугуваш ли някъде или какво? Не, у дома си живея. Те, че как те е пуснала майка ти? Майка ми нямаше да ме пусне. Но мащехата ме изпрати всички да събера. Ето какво било. Ти си сираче. Аз ще ти помогна, а сетне ще се заловей за моята работа. Благодаря. А вие защо сте дошли? Елха трябва да отсека. За самата царица. А какво ще окачите на елхата? Каквото окачват всички. Само, че куклите и зайчетата на другите са от памук, а нашите са атлазени. Царицата още ли играе на кукли? Защо да не играе? Тя е царица, но не е по-голяма от тебе. Да, но аз отдавна вече не играя. Ти може да нямаш време, а тя има. Знаете ли, аз ще ви покажа една елхичка. Добре, покажи. Навлезли те в гората и потънали в гасталака, опустяла горската поляна.
Но изведнъж сред дърветата се показал висок белобрат старец с дълга тояга в ръка. Той бил декември месец. Повдигнал декември натежалите от сняг клони. Под тях на снежна постеля сладко спял румен момък. Януари месец. Братко Януари, събуди се. Време е. Приеми стопанството. Мисля, че всичко е вред. Сняг има доста, на брезите до пояс, на боровете до коляно. Благодаря, братко. Ами ледът по реките и езерата здрав ли, а? Здрав е, здрав е, държи се. Ами горският народ как е? Както трябва да бъде. На когото му е време да спи, спи. А който не спи, скача по снега и скита. Тогава, братко, време е да се приготвим и за нашия празник. Да обновим снега в гората. Да посребрим клоните. Я размахай ръкава си. Тук ти си още, господар. А, още е рано. Виждам две шейнички на полянката. Хора шетат в гората. Ако затрупам пътеките със сняг, как ще се приберат? Ти започни бавно. Да задуха вятър. Да се извие буря. И гостите сами ще се сетят, че е време да се прибират. Снежна буря, духай пак и покри полека със килим от пухкав сняг всякоя пътека. Вихри, вий от снежен плат, гулу изтъчете и над всеки бор космат леко го спуснете. Дядо Мраз, ковачо стар, чукай под звездите, дай новогодишен дар днеска на брезите. Ей, това се казва новогодишна буря! Къде бяхме оставили шейните? Ето ги, стоят си на мястото. Само да вържа елхата и тръгваме. Нали виждаш каква хала се е вдигнала? Да вървим, че може да не затрупа виелицата. Отидоха си. Изглежда, че това бяха последните ти гости. А сега затвори гората за през нощта, да не може никой да влезе, нито да излезе. И завалял още по-силен сняг и засипвал гората. А в двореца било светло, ярко горели безброй свещи. Страшно мраза да пиша. Се над запаха смъстило. Имате пълно право, ваше величество. Неприятно занимание. Все пак аз ще се усмеля да ви помоля, ваше величество, да напишете със собствената си ръка още 4 реда. Е, добре. Съгласна съм. Диктувайте. Зеленей тревичка, слънцето блести, малка лястовичка. Ще напиша само зелене тревичка. Зелене тревичка. Готов. Добро утро, ваше величество. Позволявам си най-почтително да ви помоля да подпишете. Само вашата височайша резолюция върху тая молба за помилване. И какво трябва да напиша? Едно от двете, ваше величество. Смърт или да се помилва? Да се помилва. Смърт. А, по-добре да напиша смърт. По-късо е. Няма какво да се каже, по-късо е. Защо се обаждате? Ах, ваше величество, какво написахте? Каква грешка? А, смърт ли се пише или как? Не,
Вие написахте правилно тази дума, но все пак направихме груба грешка. Каква? Осъдихте един човек на смърт, без да се замислите. И таз добра. Аз не мога да пиша и да мисля едновременно. И не бива. Първо трябва да помислите, а после да пишете. Ако слушах вас, трябваше само да мисля, да мисля и да мисля. Добре, че не ви слушам. Какво ще правим сега? Кажете ме бързо, защото ме дотегнаха вече вашите уроци. Ще се осмеля да попитам, ваше величество, колко прави 6 по 6? Не помня. А това никога не ме е интересувало, а вас? О, мене ме интересува, ваше величество. Чудно. А сега, с Богом, нашият урок свърши. Днес, преди нова година, има много работа. Както заповядате, ваше величество. И право да ви кажа, по-добре е да се царица, отколкото обикновена ученичка. Всички ме слушат, дори и моят учител. Кажете какво щяхте да направите с друга ученичка, ако тя откажеше да ви отговори колко е 6 по 6. О, аз не смея, ваше величество. Но кажете, аз разрешавам. Щях да я изправя в ъгъл. И в кой ъгъл? В тоя или в она? Все едно, ваше величество. Аз бих предпочела тоя. Той е някак по-приятен. Ами ако тя и след това не иска да ви каже колко е 6 по 6? Тогава... Моля, ваше величество, да ме извините. Тогава щях да я оставя без обед. Без обед ли? Ами ако тя е поканила на обед гости, пратеници на някоя държава, например, или някой чуждестранен принц? Аз не говоря за царица, ваше величество, а за обикновена ученичка. Горката обикновена ученичка. Виждам, че вие сте много жесток старец. А знаете ли, че аз мога да ви осъдя на смърт? И то още днес, ако поискам. Ваше величество. Да, да, мога. Защо да не мога? Но с какво ви разгневих, ваше величество? Как да ви кажа? Вие сте много своенравен. Напиша ли нещо, казвате, не е верно. Отговоря ли ви нещо, казвате, не е така. А пък аз не обичам да ми противоречат. Ваше величество, кълна се в живота си, че това няма да се повтори вече. Кълнете се в живота си? Добре тогава. Да продължим урока си. Изпитвайте ме. Колко прави 6 по 6, ваше величество? 11. Съвършено верно, ваше величество. А колко прави 8 по 8? 3. Правилно. А колко прави... Колко? Е, много сте любопитен. По-добре вие ми разкажете нещо интересно. Нещо новогодишно. Нали утре е нова година? Разбирам. Годината, ваше величество, има 12 месеца. Така ли? Точно така, ваше величество. Месеците се наричат януари, февруари, март, април, май, юни, юли. Толкова много ли са? И вие знаете имената на всичките? Каква необикновена памет имате. Благодаря ви, ваше величество. Август, септември, октомври, ноември, декември. Я гледай. Месеците се редят един след друг. Никога не се е случвало февруари да настъпи преди януари, а септември преди август. А ако аз поискам да настъпи сега април? Това е невъзможно, ваше величество. А пак ли почвате? Не аз възразявам на ваше величество, а науката и природата. И тъз добра. Ами ако аз издам такъв закон и сложа на него големия печат? Боя се, че и това няма да помогне. Но едва ли на ваше величество ще потребват такива промени в календара? Нали всеки месец си има своята прелест? Декември, януари и февруари, пързалене на кънки, новогодишни елхи. През март започват да се топят снеговете, а през април се подават изпод снега
първите куки. Искам да настане април, защото много обичам кукичета. Скоро, скоро ще дойде и април, ваше величество. Само след 3 месеца или 90 дни. 90 дни? Аз не искам да чакам и 3 дни. Утре на новогодишния прием искам на масата ми да има отония, как се казваха, кукичета. Ваше величество, но законите на природата... Седете на моя чин и пишете. Заповядваме да ни се донесе в двореца за нова година пълна кошница с кукичета. Оня, който изпълни нашата височайша воля, ще бъде награден по-царски. Какво ли да обещая? Чакайте, не бива да пишете това. Така, намислих. Той ще получи толкова злато, колкото събере неговата кошница и ще бъде поканен на нашия царски новогодишен прием. Написахте ли? Колко бавно пишете! Отдавна не съм писал диктовка, ваше величество. Да, дайте ми сега перото, за да сложа височайшото си име. Така. И се погрежете всички в града да чуят моята заповед. И плъзнали из града глашатаи да възвестят царския указ. Горкото сираче още не се било върнало с съчките от гората, а мащехата и дъщеря и седели край огъня и тълкували царския указ. Не, отиваме толкова. Кога ще ми се падне друг случай да вляза в двореца? Да празнувам със самата царица и на това отгоре да получа цяла кошница злато. Ще замръзнеш в гората. Тогава ти иди в гората. Набери кукичета, а пък аз ще ги занеса в двореца. А не ти ли е жал за родната ти майка, дъще? И за тебе ми е жал, и за златото ми е жал, а най-много ми е жал за мене самата. Защо пък да не отидеш в гората? Голяма работа, че е маловиелица. Облечи се по-добре и върви. Добра, дъщеря, няма какво да се каже. В такова лошо време човек не пуска кучето си на пътя, а тя праща майка си. Пражда! Ти не искаш да направиш грачка за дъщеря си. Но стига. Стига, дъще, не плачи. И аз си хапни топли банички. Не ми трябват банички. Искам кукичета. Щом ти не щеш да отидеш, а не пускаш и мене, нека върви сестра ми. Тя скоро ще се върне от гората. Ти пак я прати. Верно. Ако набере кукичета, ние с тебе ще ги занесем в двореца. Пък ако замръзне, такава и е била съдбата. Толкова ми е дотегнала. Щом си покаже главата на пътя, всички съседи само за нея приказват. Ах, клетото сираче, горкото сираче. Сирачета сирач. А какво му липсва на това сирач? Аз си дадох шала си. Здрав, хубав шал. И 7 години не съм го носила. А тя... Запне обел, ведно благодаря да ми каже дори. Ето я. Виелица ли има? О, такава виелица, че не се вижда нито земята, ни небето. Едва намерих къщата ни. Ще трябва пак да излизаш. Къде ще ходя? Далече ли? В гората. В гората ли? Защо? Аз донесох много съчки. Не за съчки, а за кукичета. О, тази виелица е само за кукичета.
Пък аз не се досетих веднага, че се шегуваш. Оплаших се. Аз не се шегувам. Не знаеш ли за царската заповед? Не. Царицата ще даде цяла кошница злато на този, който набере днес кукичета в гората. Какви кукичета през зимата? Не, дрънкай много, а вземай кошничката и върви. Никога не съм чувала, че през зимата в гората цъфтят цветя. И как ще ги видя в тъмното? Навеждай се повече и се вглеждай добре. Няма да отидеш. Как така няма да отидеш? Нямате ли милост към мен? Няма да се върна в гората. Какво? Да не искаш аз да отида вместо тебе? Отговаряй направо. Няма ли да отидеш? Дай ми кожухчето. Нека тя да се топли тук до печката. Да яде манички. А пък аз ще ходя до сред нощ гората. Ще затъвам в презбите. Къде си тръгнала? Кой ти е разрешил? Сядай на мястото си, глупачке. А ти, негоднице, шала на главата, кошницата в ръка и тръгвай. И мисли му, ако науча, че си се скрила някъде у съседите. Вкъщи няма да ти пусна, ако ще и да замръзнеш из пъти. Върви! И да не се връщаш без кукичета! Отворила мащехата вратата и изблъскала заварената си дъщеря на пътя. Виела виелицата, а горкото сираче пак се скитало в гъстата гора и затъвало в преспите. Ще бъде тук по това време. И животните са се изпокрили в дупките си. Сама съм в гората. Няма да вървя по-нататък. Тук ще остана. Все ми едно де ще замръсна. Не съм видяла много добро в живота си. И все пак ме е страх от смъртта. Да викам ли за помощ? Може да ме чуе някой. Сгушила се девойката в шала си, пъхнала ръце в ръкавите и задрямала. А в дън гората, край буен новогодишен огън, седели 12-те братя, месеците. Весело пламтели пламъците, издигали се до сам върховете на столетните борове. Разпали се огън силен, дай ни лято, с плод обилен, зимата да бъде лека, пролетта добра и мека.
честита нова година, братя месеци. Честита нова година. Чичи, не спиш, ще замръзнеш. Честита нова година. А, какво има? Кой се обади? Кой е тук? Кой? Не, така ми се е сторило. Една шишарка тупна и ме събуди. Аз сънувах хубав сън и даже се постоплих. А, нещо свети! Всяка звездичка се е заплела в клоните. Огън! Да, огън! Хукнала девойката през дълбоките преспи, провряла се през повалените дървета и стигнала огъня. Изскочила из гасталака и застанала до 12-те месеца. Добър вечер! Добър вечер, девойко. Какво търсиш тук? Ако не преча на вашия разговор, позволете ми да се постопля край огъня. Ела, хубавице. Ела, позгрей се. Какво държиш в ръцете си, девойко? Кошничка ли? Да. Да не си дошла за шишарки срещу нова година, а? И то в такава виелица. Дошла съм не по своя воля и не за шишарки. Моята мащеха ме изпрати да набера кукичета. И аз щях да се посмея с вас. Но не ми е до смях. Мащехата ми заповяда да не се връщам без кукичета. За какво си потребвали кукичета посред зима? Нашата царица обещала пълна кошница със злато на оня, който и занесе в двореца кошница с кукичета. Лоша ти е работата, гълъбице. Не е време сега за кукичета. Трябва да чакаш месец април. Знае. Но какво да правя? Е, благодаря ви за топлината и за добрите думи. Прощавайте, ако съм ви попречила. Чакай, девойко. Не бързай. Братко Януари, отстъпи ми за малко твоето място. Да ти отстъпя, братко. Но де си чуло и видяло новата година да започне с април месец? Април не може да дойде преди месец март. Аз няма да преча. Какво ще кажеш ти, братко Февруари? И аз ще отстъпя, няма да преча. Нека бъде както вие искате. Лоши студове, лъкнете в заспалата гора. На брезите не гризете посребрената кора. Стига птиците са зъзнали в заснежените гнезда. Стига хората са мръзнали в гората на студа. Е, сега е твой ред, братко Април. Попучета пенливи и руче и бъбриви, след зимен студ и мраз, пак слънце грей над вас, пак слънце грей над вас. Попучета пенливи и руче и изведнъж блеснало ясно слънце. Снегът започнал бързо да се топи. Потекли пролетни ручеи. Дърветата се покрили с нежни листенца. Тревата се раззеленила. А на полянката цъфнали пролетни цветя. Кокиченца. Какво стоиш? Бързай! Братята ми ни подариха само един час. Тичам! Веднага я познах, щом я видях. Ние зимните месеци добре я познаваме. Срещаме я ту на езерото да сече лед и да гребе вода с кофи.
Ту в гората свързоб дърва. Ние летните месеци също я познаваме. Как да не я познаваме? Още слънцето не е изгряло, а тя вече е клекнала край лехите, плеви тревата, убира гасениците. А в гората ни една вейка не чупи на празно. Аз не веднъж съм е поливал с дъжд. Мъчно ми беше за нея, но какво да правя, нали съм есенен месец? Ох, и от мене, братко ноември, много добро не е видяла. Познава тя месец февруари, но за това пък и февруари я познава. Да, добра, много добра девойка. Щом толкова я харесвате, аз ще й подаря годежното си пръстенче. Подари го, подари го, ти си още младеж. Никога не бях виждала толкова много кукичета. Благодаря ви, стопани, за добрината. Да не бяхте ви, нямаше да видя нито слънчице, нито пролетни кукичета. Не благодаря на нас, а на брат ми месец април. Той не молеше за тебе. Той накара и цветята да поникнат заради тебе изпод снега. Благодаря ти, месец април. Винаги съм ти се радвала. А сега, след като видях лицето ти, никога няма да те забравя. За да не ме забравиш наистина, вземи за спомен това пръстенче. А ако те сполети беда, хвърли го на земята, във водата или в снежна преспа и кажи: пръстенче, върви полека, все по пролетна пътека, към горещината лятна и към хладна есен златна. Посред зимата се скри там, де огъня гори. Тогава ние и 12-тимата ще дойдем като един да ти помогнем. Запомни ли? Запомних. Пръстенче, върви полека, все по пролетна пътека, към горещината лятна и към хладна есен златна. Посред зимата се скри там, де огънят гори. А сега прощавай и пази моето пръстенче. Загубиш ли го, и мене ще загубиш. Няма да го загубя. За нищо на света няма да се разделя с това пръстенче. А сега слушай какво ще ти кажа аз. Днес ти можа в последната нощ на старата година и в първата нощ на новата година да се срещнеш и с 12-те месеца наведнъж. Ти дойде при нас по най-пряката пътека, а другите вървят по дълъг път, ден след ден, час след час, минута след минута. Ти никому не обаждай тая пряка пътека. Ще умра, но никому няма да я обадя. А сега бързай да се прибереш, докато не съм пуснал виелицата. Прощавайте, братя месеци. Прощавай, сестрице. Братко януари, помоли месеца небесен да изсвети по пътя. Хей, месечко небесен! Я се подай от облаците! Придружи, моля ти се, нашата гостенка из гората, да може по-скоро да се прибере. Е, братко януари, свършва се зимната пролет. Вземи си тоягата. Почакай още малко. Заведи ли я? Благодаря ти! Време е вече.
Прибрала се девойката вкъщи весела, щастлива, сякаш се връщала от разходка. Очите й блестели, страните й горели. Дала тя на мащехата кошницата с кукичета и заспала, стиснала здраво в ръце свидното пръстенче. Казвах ти, дай голямата нова кошница, а ти не, досвидя ти. Отде да зная, че ще се върне жива, и то с кукичета. Ще отида да я събудя, а ти вземи голямата кошница и премести в нея кукичетата. Как ли да ги сложата да се напълни кошницата? Аха, да, цветята обичат земя, а дето има цветенца, има и листенца. Така. И това... Виж как наредих кукичетата. Какво ще гледам? По-добре ти погледни това. Пръстенче. И какво е хубаво. Отде го взе? Отде го взех ли? Влизам при нея. Започвам да я будя, а тя не чува. Хванах я за ръката, разтворих я, а на пръста и свети това пръстенче. Измъкнах го полека и остави да си спи. Служи го на пръста си. Не влиза. Скри го тогава. Ето я и нея. Забелязала е загубата. Ти защо мачкаш цветята? Къде е кошничката, в която донесох кукичетата? За какво ти е? Ей я там. Навело се сирачето, претърсило кошничката, погледнало под пейката, край печката, свитното пръстенче го нямало. Разправяше, че зимно време нямало кукичета. Къде ги набра? В гората. Кажи като хората, какво търсиш? Вие нищо ли не намерихте? Какво да намерим, като нищо не сме губили? Ти май си загубила нещо и се боиш да кажеш какво. Ти знаеш. Видя ли го? Но дай да зная. Нищо не си ми казвала. Кажи какво си загубила. Може да ти помогнем да го намериш. Пръстенчето си загубих. Ха! Пръстенче ли? Отде от тебе пръстенче? Намерих го в гората. Виж я каква щастливка. И кукичета намерила, и пръстенче. Нали казвам, че умееш да търсиш? Потърси сега. А ние с дъщерята трябва да вървим. Обличи се добре, дъще. Страшен студ е навън. Страшен. Но. Започнала да завързва дъщерята шала си, светнало в ръката и откраднатото пръстенче. Видяло го сирачето и разбрало всичко. Защо ви е моето пръстенче? Дайте ми го. Ти полудя ли? Отде ще го вземем? Не сме го и виждали. Сестрички, мила, пръстенчето ми е от тебе, знае. Не се шегувай, дай ми го. Ти ще идеш в двореца, там ще ти дадат пълна кошница злато. Ще си купиш каквото поискаш. Аз имам само това пръстенче. Какво си се лепнала за нея? Само и дотягаш. Кажи, кой ти даде това пръстенче? Никой не ми го е дал. Намерих го. Щом си го намерила, няма да ти е мъчно да го загубиш. Да. Вземи кошницата, дъще. Отдавна ни чакат в двореца. Хайде, мама. Почакайте. Майко, сестрички. Ох, не искате да ме чуят. Какво да правя сега? На кого да се оплача? Братята месеци са далече, няма да ги намеря без пръстенчето. Сякаш нищо не е било. Сякаш съм сънувала. Нито цветя, нито пръстенче. Само съчките ми останаха от всичко, което донесох от гората. Я да хвърля малко съчки в огъня. Буйно огън наш гори, пръскай в нощта искри. Силно гори, весело. Сякаш съм пак в гората, край огъня, между братята месеци. Прощавай,
мое новогодишно щастя. Прощавайте, братя месяці. Прощавай, април. А в това време в двореца започнал новогодишния прием. Нейно величество, царицата! Година ви донесе ново щастие. Да. Моето щастие е винаги ново. А новата година още не е дошла. Днес е 1 януари, ваше величество. Имате грешка. Колко дни има декември? Точно 31, ваше величество. Значи, днес е 32 декември. Утре ще бъде 33 декември. А други ден 34 декември. И как беше по-нататък? А кажете вие. 35 декември, 36 декември, 37 декември. Да, да. Не, това е невъзможно, ваше величество. Пак ли почнахте? Да, ваше величество. Пак и пак. Вие можете да ми отсечете главата, да ме хвърлите в затвора, но 37 декември няма. Декември има 31 ден. И 6 по 6 прави 36, ваше величество. И 8 по 8, 64. Това също е доказано от науката, а науката ми е по-скъпа от главата, ваше величество. Драги учителю, успокойте се. Прощавам ви. И все пак декември няма да свърши, докато не ми донесат пълна кошница кукичета. Както заповядате, ваше величество, но няма да ги донесат. Ще ги донесат! Всички в града знаят ли за моята заповед? Знаят, ваше величество. И защо не носят кукичета? По заповед на нейно величество царицата, в двореца донесоха кукичета! Кукичета! Не може да бъде. Но кой ги е донесъл? Разтворили се вратите и офицер от царската стража въвел в залата мащехата и дъщеря й. Те носели голяма кошница пълна с кукичета. Значи това са кукичета. И още какви, ваше величество? Пресни, горски, направо от преспите. Сами ги брахме. Днес всички да затъкнат на петелката си или да забудат на роклята си кукичета. Сега нова година дойде и в моето царство. Декември свърши. Можете да ме поздравите. Честита нова година, ваше величество. Честита нова година и на вас. Запалете охота. Позволете и на нас да ви честитим новата година, ваше величество. А, вие още ли сте тук? Тук сме. Така си стоим с празна кошница. Ах, да. Господин канцлер, заповядайте да напълнят кошницата им със злато. И така, месец април още не е дошъл, а кукичетата цъфнаха. Много ми се иска да науча, къде са намерили тия жени кукичета в най-суровата зима. Разкажете, къде намерихте цветята. Защо мълчите? Кажи ти. Ти кажи. Не е мъчно да ви разкажем това, ваше величество. Мъчно беше да намерим кукичетата в гората.
Когато аз и дъщеря ми чухме царската заповед, mm-hmm. помислихме си. Живи няма да останем, ще замръзнем, но ще изпълним волята на нейно величество. Така, така. Взехме по една метла и по една лопата и право в гората. Mm-hmm. С метлите разчиствахме пътеката пред нас, а с лопатите копаем в преспите. А в гората тъмно, студено, вървим, вървим, гората край няма. Поглеждам дъщеря си, а тя цялата замръзнала. Ръцете и краката й треперат. Мисля си аз, загинахме и двете. И после? После какво стана? После? После, ваше величество, стана още по-лошо. Преспите все по-дълбоки, студът все по-остър, а гората все по-тъмна. Как стигнахме, сами не знаем. Къде? На едно прекрасно място. Думи нямам да опиша. Грамадни преспи, високи дървета, а посредата езеро. Езеро. Кръгло като тепсия. Като тепсия. А водата в него не замръзва. Да. И по водата плуват бели патици. А на брега цветя, цветя. Много цветя. И се кокичета ли? Всякакви цветя, ваше величество. О, трябва да е било прекрасно. Цветя. Птиченца. Какви птиченца? Тя не спомена нищо за птиченца. Патенца. А нема патенцата са птици. Водни птици, ваше величество. А гъби има ли? А гъби? А има. А ягоди? Ягоди, малини, капини, черници, орехи, сливи, всичко има. Чудесно, чудесно. Вървете веднага в гората и ми донесете ягоди, орехи и сливи. Ваше величество, смелете се! Какво? Не искате ли да отидете? Много е далеч, ваше величество. Как ще е далеч? Вчера издадох заповедта, а днес ми донесохте цветята. Така е, ваше величество, но измръзнахме по пътя. Измръзнахте ли? Няма нищо. Ще кажа да ви дадат топли кожуси. Донесете веднага два кожуха. Сега какво ще правим? Ще пратим нея. А тя ще намери ли? Ще намери. Ей, какво се шепнете там? Прощаваме се преди смъртта си, ваше величество. Такава работа ни възложихте, че не се знае, ще се върнем ли живи и здрави, или ще загинем. Ето кошницата злато, ваше величество. Няма какво да се прави. Трябва да ви служим. Заповядайте да ни дадат кожухчета и тръгваме. Кожухчетата ще ви дадат веднага. А златото оставете тук. Като се върнете, ще ви дам две кошници. Само бързайте. Ягодите, сливите и орехите ни трябват за новогодишната трапеза. Прощавайте, ваше величество. Чакайте ни с орехи и с ягоди. Стойте, стойте! Дайте и на мене кожухче. Не, на всички дайте кожуси. Заповядайте да впрегнат шийните. Къде ще благоволите да отидете, ваше величество? Ще отидем в гората, край онова езеро, и ще берем там на снега ягоди. Ще бъде нещо като сладолед с ягоди. Да вървим, да вървим. Не бързайте, ваше величество. Позволете ми да ви кажа две думи. Какви две думи? Не бива да отивате, ваше величество. Не искам да слушам нищо. Нито дума повече, чак до езерото. Ще ни показвате пътя със знаци. Какъв път, ваше величество? Та това езеро го няма? Как така го няма? Няма го. Още докато бяхме там, го сковали. И сняг го затрупа. Ами патенцата? Патенцата отлетяха. Отлетяха. Ами ягодите и сливите? Ами орехите? Всичко е затрупано със сняг. Виждам, че се подигравате с мене. Как смеем да се подиграваме, ваше величество? Слушайте, ако не кажете отде имате тия кукичета, още утре ще ви отсекат главите. Не, днес, веднага.
Как казвахте вие? Не отлагай за утре? Не отлагай днешната работа за утре, ваше величество. Точно така! Казвайте! Казвайте само истината, иначе лошо ви чака! Ние самите не знаем, ваше величество. Нищо не знаем. Как така не знаете? Набрали цяла кошница кукичета и не знаят къде. Не сме ги брали ние. Не сте ги брали вие? А кой тогава? Моята заварена дъщеря, ваше величество. Тя, негодницата, ходи вместо нас в гората. Тя донесе кукичета. Тя в гората, а ви в двореца. И защо не я доведохте тук? Тя остана вкъщи, ваше величество. Нали някой трябва да наглежда къщата? Трябваше вие двете да наглеждате къщата, а негодницата да изпратите тук. Как да я пратим в двореца? Тя се плаши от хората като диво зверче. Ами, вашето зверче може ли да покаже пътя за кукичетата в гората? Може. Стига само да иска. Но ако не иска, ваше величество, заповядайте да й отсекат главата и толкова. Сама зная на кого да сека главата. А сега всички да вървим в гората да берем кукичета, сливи и орехи. През която ме преведоха вчера братята месеци. В същата посока вървя, а всичко наоколо ми е непознато. Боя се, че братята месеци няма вече да ми се покажат. И пръстенчето не опасих, и пак идвам с кошничка. Той път не за кукичета, а за ягоди. Това значи, че 5 месеца трябва да отстъпят заради мен на 6-я, а после на 7-я и на 8-я. Дали ще намеря пак огъня? Кой е там? Или така ми се е сторило? Ти ли си? Как попадна тук? По петите ми ли вървиш? Не по петите ти, а по следите ти. А как се оговорихме, когато се съгласих да дойда в гората? Или ти, или аз? Оговорили сме се. Голяма работа. Главата ми е по-скъпа от нашата оговорка. Царицата ми заповяда да те следя. И тя ще дойде тук. Аз вървя след тебе, а тя след мен. А, такава ли била работата? Такава. Да се връщаме тогава обратно. Няма да пристъпя и крачка напред. Съжалих ви аз вас. А сега сама съжалявам за това. Няма да се върнем назад. Ами ти кажи, далече ли са кукичетата? Далече са. След 3-4 месеца, не по-малко. Но ти нали вчера ги бра? Вчера си отиде. Не можеш да го върнеш. Ти май хитруваш, но царицата ще ти развърже езика. Стой! Къде? От мене ли бягаш? Няма да ми избягаш. Здравейте, здравейте, девойки. Здравейте! Ти ли си хубавице? Да. Здравей. А кой е с тебе? Дружка ли? Аз съм и сестра. Ако и беше сестра, щеше да й дадеш един шал. Цяла е премръзнала, а ти си се увила с 3 шала. На мене и с 3 шала ми е студено. Ами да ни заведе по-скоро при кукичетата и тя да не зъзне и ние. Няма да ги заведа при кукичетата. Не мога. Идат! А, нейно величество! Тръгнала е за цветя в гората. Thank you.
езеро, езеро. Ето как става. Лъжеш, лъжеш и накрая излиза, че без да иска си казали истината. Езеро! Значи, тук трябва да са кукичетата. Не може да бъде. Е, къде са? Не мога да знае, ваше величество. Ще се простудите, ваше величество. Време е да се върнем в двореца на топло. Да, да, на топло. Да пием чай. Няма да пием чай. За чая са ми необходими ягоди, малини, сливи, орехи и кукичета. Няма да се връщаме в двореца, ако не намери. Така да знаете. Къде е оная девойка, която знае къде растат зимно време кукичета? Ето я. Дъщеря ми я е хванала за ръка и я мъкне. По-бързо, дъще, по-бързо! А, искаше да избяга, но аз я пипнах. Доведете насам това зверче. Ха! Аз си мислих, че е някаква грозна. А тя била хубавица. Нали е много мила? Какво ще кажете? Ще кажа, че тази хубавица има нужда от топла дреха. Вижте, я трепери от студ. Тоя път имате право. Дайте и кожух, и топъл шал. Облечете я. Благодаря. Не бързай да благодариш. Ще ти дам още днес пълна кошница със злато, 12 купринени и кадифени рокли, атлазени обувки със сребърни токчета и брилянтени токички, по една гривна за всяка ръка и по един диамантен пръстен за всеки пръст. Искаш ли? Защо е всичко това? За кукичетата. Много ми харесаха. Щом са ви харесали, пуснете ме да си вървя вкъщи. И нищо друго ли не ти трябва? Само да се прибереш вкъщи ли искаш? Не. Искам... Какво искаш? Искам пръстенчето си. Не 10-те ваши, а моето пръстенче. Твоето ли? Да. Пръстенчето, което ми открадна. Какво значи това? Пълно във ваше величество. Не знае какво приказва. Не я слушайте, ваше величество. Какво говориш? Опомни се. Какво пръстенче сънуваш? Сега ще видим какво. Дайте пръстенчето. Ваше величество. Дайте пръстенчето или му мислете. То не е у нас, ваше величество. Вкъщи е останало. Течайте тогава вкъщи. И не се бавете много. Вкъщи ли? По-добре да потърся в джоба си. Може да се е затулило някъде. Потърси, дъще, потърси. Ето го, ваше величество. Заповядай. Хубаво пръстенче. Трябва да попитате тази особа откъде има пръстенчето. Дадоха ми го. Кой? Няма да кажа. Какви са тия тайни от тебе? Знаеш ли какво? Вземи си пръстенчето, но в замяна на това ще не покажеш къде си намерила кукичтата. Не, не го искам тогава. Какво? Не го ли искаш? Тогава никога няма да го видиш. Ще го хвърля в езерото. Виждаш ли каква дупка са изсекли дърварите в леда? Там ще го хвърля. Мъчно ли ти е за него? И на мене ми е мъчно, но какво да направя? Кажи по-скоро къде са кукичетата. Едно, две, три! Пръстенчето ми! Да не мислиш, че съм го хвърлила? Не! Ето го, още е в ръката ми. Кажи само една думичка и ще ти го дам. Какво? Още ли упорствуваш? Свалете и кожухчето! Царицата е блъснала в снега. Заварената дъщеря се изправила и свалила кожухчето си. За последен път те питам. Ще кажеш ли къде са кукичетата? Не. Прости се тогава с пръстенчето си и с живота си. Пръстенче, върви полека, все по пролетна пътека, към горещината лятна и към хладна есен златна. Посред зимата се спри там, де огънят гори. А какво си приказвате? И изведнъж зафучала виелица, полетели снежни парцали. При мене, по-скоро! Дръжте ме! Къде си, дъще? Къде си? Аз
не знае къде съм. Загива! Не може да бъде! И как да не може да бъде, когато дърветата се разлистиха? Наистина листа! А тия цветя какви са? Кукичета! Стана тъй, както аз желая! Сама намерих кукичетата! И колко са много! Берете, берете! Няма ги вече! Наистина къде са? Изчезнаха! Затова пък поникнаха ягоди. Погледнете, ваше величество, ягоди, капини, малини, всичко каквото ви казах. Ягоди, малини, колко е хубаво. Виждате ли, че не сме ви излагали? Не мога да дишам. Горещо. Какво е това? Лято. Не, не може да бъде. И все пак е лято. Същински юли. Като че ли имам слънчев удар? Вода! Вода! Вода за придворната дама! Придворната дама. Не ми трябва. Цяла съм вир вода. Тъй верно. Дайте ми чадър. Какъв чадър, ваше величество? Тръгнахме през януари, а сега трябва да е септември. Не може да бъде. Никакви месеци вече няма. И няма да има в моята държава. Моят учител ги измисли. Слушам, ваше величество. Да се връщаме веднага в двореца. Къде са конете? Тръгваме! Как ще тръгнем, ваше величество? Ние сме шейни, а сега сняг няма. Има само кал. В такава кал може само да се язди. Право казва! На конете! Не се сърдете, ваше величество, но имам неотложна работа. Стойте! Ще заповядам да обезглавят всички ви! Да се прибираме! Станало студено, завалял сняг на едри парцали, зафучала виелица. Сред грохота на бурята зазвънтяли копита. Придворните бягали от гората и се прибирали в града. Дайте ми кожухчето! Студено! Чувате ли? Какво е това? Вятърът ли ви е? Не, ваше величество. Това са вълци. О, колко е страшно! Докарайте по-скоро шейните. Сега е зима и ние можем да се върнем с шейни. Шейните са тук, ваше величество. Седнете, ако обичате. Само, че няма кой да ги тегли. Къде са конете? Къде са конете? Господата избягаха с тях. Не оставяха нито един. Ще ги науча, тия господа. Веднъж само да стигна в двореца. Но как да стигна? Айде, пак запах. И защо не подписах тая глупава заповед? Не мога повече, студено. Да можехме да впрегнем нещо в тия шини, ваше величество. Какво? Някой кон, например, или две кучета. Не, де ще намериш кучета в гората? Както се казва, добрият стопанин и кучето си няма да изгони в такова време. Да се измъкнем от тук. Да тръгна пеш, краката ми не държат. Вкоченени са. Загинахме. Ох, краката ми. Ох, ръчички. Тихо, тихо. Идва някой. Не, не търсят. Да има да вземаш. Все не я търсят. И наистина заскърцал снегът и на полянката излязъл висок старец. Месец декември. Thank you.
търсите тук? Кои кукичета? Не е време сега за кукичета. Съвършено верно. Аз виждам, че не е време. Научете ни само как да се измъкнем от това. Както сте дошли, така се измъкнете. Извинете, старче, но уния, които ни доведаха тук, избягаха от нас и с крила не можеш да ги стигнеш. А вие сте тукаше, нали? Зиме съм тукашен, а лете далечен. Помогнете ни, моля ви се, изведете ни от тук. Аз царски ще ви наградя. Ако искате злато, сребро, нищо няма да пожаля. Нищо ми не трябва, всичко си имам. Толкова много сребро и на сън не сте виждали. Не вие мене, а аз вас мога да надаря. Кажете, кой какво иска за нова година? Какви желания имате? Аз искам да се върна в двореца, но няма с какво. Ще има с какво. Ами ти... Ти, войниче, какво искаш? Кой, аз? Какво? Какво мога да искам? Да се постопля край огъня и това ми стига на мене. Ще се стоплиш. Да, огънят е наблизо. На нас двете по кожухче. Чакайте, не бързай толкова. Не мога да чакам. Какво да е кожухче, ако ще да откучиш кожа, но веднага. Добре. На, дръжте. Простете, ваша милост. Не ни трябва такива кожухчета. Тя искаше друго да каже. Казаното, казано. Облечете кожухчетата. Глупачка такава. Като искаш кожух, поне да я стръгани. Ти си глупачка. Да беше се обадила на време. Не стига, че изпроси за себе си кучечки кожух, а и на мене го натрапи. Щом не ти харесва, дай ни и твоя. По-топло ще ми бъде. А ти, ако искаш да мръзни тук под храстите, все ми едно. Ще ти го дам. Дай ма да вземаш. Бърза глупачката и кучешки кожух измоли. О, кучешки най-много ти прилича. Ти сама си куче, бом. А да ги носите и да не се скъсат. Махнал декември и мащехата и дъщеря й се превърнали в кучета. Кучета! Кучета! Дръжте ги! Ще ми изпогабят! Не бойте се, ваше величество! По нас казват, куче от тояга се бои! Всъщност, кучетата отлично могат да се впрягат. Ескимосите правят дълги пътувания с шейни, запрегнати с кучета. Верно! Я да ги впрегнем в шината. Нека ни карат. Жалко, че са само две. Трябваше да бъдат десетина. Тия кучета струват колкото десетина. Впрягайте ги бързо. Войникът впрегнал кучетата в шейната и всички насядали. Ето ви новогодишна разходка. Е, на добър час. Карай, войниче, право към светлината. Там гори огън, а като стигнеш, ще се постоплиш. Потеглили царицата и учителят с шейната и не знае ли, че 12-те месеца били завели сирачето край огъня. Седела девойката с бяло кожухче и с калпаче на главата, везано с злато. Всичко това и били подарили братята месеци. Весело пламтял огънят, топлял и радвал душата. Каква си хубавица! И роклята ти отива, и кожухчето. А и пантовките ти са по мярка. Не бива да ходиш с такива пантовки по горските пътеки и да прескачаш по валените дървета. Ей, горски работници! Има ли писана шейничка с кожа покрита, обкована с сребро? Ето шейничката. Шарена, писана, обкована със сребро.
А за коне не мислете. Аз ще дам коне хубави като шейната. Моите коне са сити, са златни копита. Гривата им като сребро блести. Ударят ли у земята, грамотевица трещи. Плеснал той с ръце и два коня застанали край шейната. Благодаря ви, братя месеци. Два пъти от смърт ме спасихте, а сега и с подаръци ми обсипахте. Първият път те съжалихме и затова ти позволихме да се постоплиш. А вторият път ти сама го заслужи. Ти устоя на думата си и ние изпълнихме обещанието си. Познай какво има в ръката ми. Пръстенчето. Позна. Вземи си пръстенчето. Добре, че вчера не ти досвидя. Иначе нямаше да видиш повече нито пръстена, нито нас. Носи го и винаги ще те бъде светло. И в студ, и в виелица, и в есенна мъгла. Казват, че април лъжал, но априлското слънце никога няма да те излъже. Ето, че се върна при мене моето мило пръстенче. То ми беше скъпо, а сега ми стана още по-скъпо. Само, че боя се да се върна у дома с него, да не ми го вземат пак. Не, няма вече кой да ти го вземе. Ще се върнеш вкъщи и ще бъдеш там пълна господарка. Сега вече няма ти да идваш на гости у нас, а ние у тебе. Всички поред ще ти гостуваме. Всеки ще дойде със своя дар. Ние месеците сме богати. Стига само да умееш да получаваш дарове от нас. Е, какво спрахте, кучешки дъщери? Ако ни закарате, ще ви дам кокълчета. Стига сте се хапали, да! Тига! Тига! Съвсем измръзна! Какво да ги правя? Не теглят! Царицата! С нея са учителят и войникът. Откъде ли са намерили кучета? Ето и огънят. Ей, не ме излага оня старец. Здраве желая на цялата дружина. Разрешете да се постопля. А седни, седни и се стопли, а. О, здравей, стопанино. Весело огън, че си накал. Само, че позволявате ли да настеня на топло и пътниците си? Приближете се и ще се стоплите. Благодаря. Погледнете! Това е същата девойка, която намери кукичетата. Колко е пременена! Та и верно, ваше величество! Тя е! Ей, проклетници! Два наденаха кучешки кожи и вече се хвърлят на корен! И колко сърдито лаят! Сякаш им се карат! Само, че думите не им се разбират. Струва ми се, че съм слушала вече той лай, но не мога да си спомня къде. Може и да си го слушала, да? Как да не сте го слушали? Нали те живееха в една къща с вас? Не, ние нямахме кучета. Е, как? Да, нямате кучета. Аз се гледайте по-добре в тях. Не ги ли познавате? Не може да бъде. Може, не може. Така е. Цял живот ли ще останат кучета? Не, не. Нека поживеят 7 години при тебе. Да пазят къщата и имота ти. А след 7 години, ако се укрутят, доведи ги срещу нова година при мене. Аз ще им махна кучешките кожи. А сега, мили гости, трябва да тръгвате. Само че карайте по-бързо, не се бавете. Слушай, мила моя. Вземи ни в своята шейна. Аз царски ще те наградя. Благодаря ви, ваше величество. Не ми трябват вашите подаръци. Вземи ни, моля ти се, в шейната си. Измръзнахме от това. Ще ви взема, разбира се. Как няма да ви взема? И кожух ще ви дам. И на учителя ви ще дам кожухи, на войника. О, знай аз какво е новогодишен студ. Седни, войниче, и карай. Слушам. Нашите коне са бързи. Докато се огледаш и ще стигнете. Да тръгваме. Прощавайте, братя месеци. Никога няма да забравя вашия новогодишен огън. Прощавайте, добри стопани. Останете си със здраве. На добър час. На добър час. Прощавай, месец април. Прощавай, мила, ще ти дойда на гости.
Горо, сестро, сепнахме те ни, а? Снега ти отъпкахме, животните ти разбудихме. А сега спи си спокойно. Няма да те тревожим повече. Огънят ни угасва. Време е да посрещнем новогодишното слънце. Пепелта, синкав дим ще пропълзи по елхи и по брези, ще се вдигне над леса, чак до сини небеса. Вече месец млад и звездите не блестят. От разтворена врата слънце тръгва по света и новогодишен дар носи то на млад и стар.